Когато за първи път започнах да преминавам през своето духовно пробуждане, станах толкова осъзнат за това колело на греха. И не знам дали съм първия, който използва израза колелото на греха, но просто го виждах твърде ясно, предполагам. Просто е така, знаеш ли, да бъдеш на това колело е по същество необходимо, за да изкарваш прехраната си и да бъдеш част от обществото, предполагам. И наистина е като въртележка за хамстери. Тя спира да се върти, щом спреш да участваш в нея. И сега тук размишлявам за това. Знаеш ли, когато Исус каза на кръста: прости им, Отче, защото не знаят какво правят. Сега мога да разбера как е могъл да направи такова изказване. Той има предвид, че е видял това обективно, отвън на това колело. Той е излязал извън него, нали? Той се е издигнал над него. Той е видял цикъла. Безкрайният цикъл на реакция, обвинение и слепота, а той избра любовта и да се издигне над всичко това. Системите, от които много хора искат да се отдръпнат, са същата въртележка за хамстери, илюзия за движение, която не води до никъде. Истинската промяна никога не е била предназначена да се случи вътре в нея. Имам предвид как би могла, защото ако беше така, самото колело щеше да спре да се върти, нали? Така че няма да ти дадат, знаеш, истински възможности за промяна, за да предизвикаш промяна, защото колелото не може да си позволи да спре да се върти, нали? Така че предполагам, на където отивам с това е, че да простиш означава всъщност да слезеш от колелото и да видиш отвъд илюзията. Това означава да се издигнеш над нещата и да се пробудиш.